ще правим един тур на тази селска съборек. Но аз не знам защо, ама айде. Влизаме. Това е входа на къщата, ама няма да влизаме, защото е том балон. Тук имаме ръчка, която казвате, че сигурно не работи, ама работи. Я пусни до край. Улала! Тук си имаме масичка с чипс. Сега гледахме един матч Левски срещу Салах. Мавах, победихме първата време. Ох, кътия! Тук са, значи вървиме. Тук дърва. Обяснявай по-подробно. Тук има играчки, тук са дървата, и някакви бушури. Там, зад вас, Играчки. тук зад камерата има дудли. Има на мен не ми. Отиваме тук. Има простор, огромен. Тук има плана, къде да ритаме с 100 км в час, но обаче си загубих топката от чичо ми Пепи. Тук можем да имате врата. Там им базирата, ама няма да влизаме, защото не мъждия. Тук. След малко ще им на мазето да ви покажа, защото там е думбала на май. Това са двете колелета на един мой приятел и моето. Моето ще предположите в коментарите, кое няма да казвам. Сега отиваме до мазето. Ето това. Или ето това. Отиваме до мазето. Чакай. Кое мислите, че е на Мартин? Пишете в коментарите отдолу. Сега отиваме. Държи. Сега отиваме в мазето. Чакай първо да й покажа стъпалата. Готови ли сте за стъпалата? Какво е това стъпало? Има и пайжинки. Ето тук пайжинки, хубавички. Айде. Тук обяснявай, бе, батко. Виж кое е това стъпало? Да, верно. Тук имаме мини паркинг, ама няма коли да паркираме, няма нищо. Бастат има коли. Мини паркинг има тук. Ето, чакай малко да отивам натам. Хайде. Тук имаше едно дърво преди, обаче това е умрело. Омбрела, батко. Да, с малинки много. Да, ето тук някъде. Да, тук някъде. На камъка бе. Тук беше дървото и сега има един шибан камък. И това е това е мрежа. Това са керемиди. Керемитки, там си имат 50 керемитки. Тук са сетките. Тук камъни, вижте колко хубаво разположени. Ето портата. Тук хубави листа. Ето гроздето, моето лозе. И както виждате, тук малко да се кача на това. Ако може да видите, му се вижда силната маратон Генанди студио. Тук дървешницата. Там има туалет, да. Хозе. Чакай да покажем вътре. Ти ще заключи. Ето хозето, батко. Къде? Не го видя. Его. Ги съседките. Къде бе? Там мога виж. Не мога виж. Ето, може. Ето кучето на съседите. Не лайк. Ние сме твоите... Заключено хозето, защо заключено? Една съседка, където през нощта през деня спи, през нощта работи. Не знам защо. Его голямото куче. Дай го сняма. Тук, ако се чуете къде сме, ставам Стефанов 1. Елате да ще видим на живо, ако искате. Ето го кучето на... Чакай да не почне да лае. Чакай ще доближим това. Спокойно, ние сме съседите ви. Ето го кучето. Алала. И искам да кажа особено, че ние ще си имаме филм. Обаче няма да... Скоро ще бъде този филм, да кажем... Няма да ви кажем кога. Но няма да е тази година с 100%. Другата година... Това е филм, който ще се казва... Няма да ви кажем. Вие ще гледате филма. Той ще разберете.
Да, не, един час. Добре, айде един час, още не сме го измислили. Така, не сме го измислили колко и зависи от снимачната площадка. Айде, чао! И ще се видим в другото клипче.